И какво става, хора? Аз съм Лара, съм VP. Днес, както виждате, съм с друг език, защото вече го научих в даскалата. По-забавен ми е, по-интересен ми е. Но ако вие не го разбирате, заради вас ще го променя. Хайде на English, всички... не всички, почти всички разбират английски. Аз промених надпис, аз го инвайтнах. Така, и чак са. Този клан най-важно е да се забавляваме. Клан честа поне 7-10. Така. Всеки е добре дошъл, приятна игра. Къде е сполен, брато? Добър си. Хора, бях 9-та арена. Ама, такъв и живота. Заради това мизерно паднах. Няколко пъти тук и паднах. Вижте с колко диаманта станах. 1238 диаманта. От 48 000 диаманта, тук си бих купувал само. Станах с 1238 диаманта само за турнамент. Чествай, Макс, чествай, хубаво чествай, ние легендарка. Тук чакаме само ми да такова легендари чест и ги разкъсваме малко. Хора. Хора, но представете ли си ми се падне Inferno Dragon за 80 арена. И нищо да не мога, не, пак да съм си 9, не. Но ми се падне Lumberjack. Аз мога съм, например, първа арена. Мога си Legendary Chest. И мога ми се падне, например, Lumberjack, Inferno Dragon, такива хора. Това е много яко. Краси... Алко... Какво? Нищо не разбраха, май. Хора, вижте колко бях. Това 2053 ми е този акаунт, това ми е другия акаунт. Вижте колко бях, са колко съм. Това ми е от моя майка ми е другия акаунт. Така съм лидер, тук е другия акаунт, тук съм по-лидер. Как кажи на печалата да влиза, окей. Така, хора, вижте с какво тъпо тесте са, моля ви се кажете, хубав дефенс да има, хубав дек. И така печаги. И така печаги. И аз това мисля да е за този клип. 10 часа ще има стрим, 10 вечерта има един хубав стрим. Бъдете на него. Това е всичко от мене и чао!